Хора, днес ще направим клип по моят живот и започваме. И сега ще видим Джансо, като отива в стаята на Хазал. Хазал, пак не си взела за ягото. Мамо, ела тук. Да. Виж, Хазал пак я няма. Пак не изкроила номер. Пак е изчезнала. Писна на това момиче. Каква неговост? Какво нещо? Писна ми вече. Отивам да я търся и обаждам се на баща ти. Добре, мамо. Отивай добре, защото не ми се чуват пак крясъци. Моля те. Къде е Ета? Джансо, защо говориш така? Отидох да се изкъпя. Отидох да видя какво... Исках да видя какво ще направиш. И за това ти изкорих този номер. Къде отиваш? Сега ще... Съвет. Нали искаш да го направиш? Хайде.